Здравейте, казвам се Преслав. И аз имам две лица. Едното е това на програмист. Това, с което се занимаваме, е разработване на софтуер за електроника за автомобили. Но освен това, една друга страст, освен програмирането, е и преподаването. И в момента водя курсове, които са специално насочени към ученици. Също така и обичам да разцъквам любимите си игри от време на време, като всеки уважаващ себе си програмист. Започна да се занимавам с програмиране в далечната пролет на 2014 година. Тогава аз имам един проблем. И проблема беше, че аз обичах да си играя любимите игри, но имаше един лош човек, който аз наричах баща ми. Той обичаше да идва често и ми казваше: Преславе, сега си играл, започни да учиш нещо, за да може след време да изкарваш пари. И тогава аз се замислих, как мога да направя така, че хем да играя, хем баща ми да е доволен и да мога да изкарвам пари от това. Пробвах различни неща, но в един момент аз спрях на програмирането и тогава аз открих, че това беше моята нова любима игра. То ми даде нещо много, много интересно, което мога да пробвам. И също така и след този момент, когато баща ми влезеше в стаята и ми казваше: Преславе, спирай да играеш, аз му казвах: А не, тате, аз не играя, аз работя. Това, което програмирането ми даде, е едно страхотно приключение, но също така е много познанство. Покрай програмирането се запознах с много готини хора, с които и до ден днешен комуникирам, излизаме заедно, играем игри от време на време, а и също така кодим понякога. Освен това, програмирането ми помогна да развия така моето мислене, тъй като аз възприемам не просто като една професия, ми като фитнес за мозъка, защото то е адски предизвикателно и всеки ден трябва да правя разни гадни задачи, понякога си скубя косата заради това, но въпреки всичко, в края на краищата научавам нови неща и просто се подобрявам. За тези от вас, които в момента са в училище, аз мисля, че няма по-добро време да започнете да занимавате с програмиране, тъй като колкото по-рано започнете, толкова по-добре. Освен това, когато сте в училище, вие имате невероятното предимство, че все още няма нужда да се борите за преживяването си, да се борите да изплатите квартирата и така нататък. И просто може да седнете и да се занимавате с програмиране, не защото някой ви кара да го прави, не защото живота ви подтиква да го направите, защото на вас ви е интересно. Аз вярвам, че по този начин имате възможност да развиете не просто едни много добри умения, защото сте млади, а освен това ви дава възможност да развиете една страхотна любов, която ще ви помогне да правите, да програмирате с интерес и да го приемате не като някаква поредна работа, където стоите по 8 часа на ден, ами като наистина една игра. И за тези от вас, които предстои да започват да занимават с програмиране, моя съвет е да не бързате. Когато искате да построите някоя голяма сграда, да речем Capital Fort, тогава това, което трябва да направите, е изкопаете много дълбока основа. Основа, върху която да започнете да градите, направите една доста висока сграда. Ако искате да правите малка къщичка в предградие, тогава 15 см основа е достатъчно. Но това, което много хора се опитват да правят, е да изградят сградата Capital Fort върху 15 см основа, което е проблем и по-нататък просто ги усъкътява и им пречи, и по един или друг начин трябва да променят нещо. Затова не бързайте, отделете нужното време, за да се научите да програмирате, а и по-важното, което е, забавлявайте се процеса, тъй като програмирането наистина е една игра и моя призив е да се пробвате. Пробвайте, запишете се на курс, научете какво е Fort Cycle, ифове, променливи и така нататък, направете някой год на игра и вижте дали това е за вас. Аз съм сигурен, че ако направите това, вие ще преоткриете едно ново забавление, една нова любима игра, която да превъртите, но това ще ви се стори доста трудно, поне аз за сега не съм успял. Добре,
Пожелавам ви успех, пожелавам ви да си учите уроците, да се програмирате яко и естествено да заволявате в целия този процес.